Гледаме съдебен спор по Нова телевизия. Действието се развива в село Градинарово, където до този момент всичко беше спокойно. Янко се свърза с съдебен спор. Казва, че дъщеря ви не му дава да си вижда детето вече повече от 1 година. Кога? От февруари 2012 година, нали така? 12 от февруари, 22 февруари. Тогава, както взяха тук, не ми разрешава да видим детето си. Това отговаря ли ни истината? Ко? Не. Тъста хем не разбра въпроса, хем отговори. Ко? Не. Направо е като машина. Ко? Не. Не е машина, Кръстев, а същински гърга питич от черна котка Белкотарак. Но да оставим тъста, защото се задава един буреносен облак. Тъщата. Кой е ден дошъл той тук дете да вземи? Що лъжи? Що докара той този телевизор? Хубава работа. Екипът се превърна в телевизор. Ти с твоите лъжи. Заклета ли се занимава с тебе? Пътята никой не се... Вече телевизора ли ни къщи, бе? Тъщата е толкова ядосена, че зетя ни телевизор, ни радио може да го спаси. Вече телевизора ли ни къщи, бе? Виж какво ще ти кажа. С телевизора не мога да му тлашиш. И докато репортерът телевизор се чуди на кой канал да превключи, С телевизора не мога да му тлашиш. лютата Ромка продължи да ръси бисери. Виж, с радиото му се жалби. Чакай сега, господин млад меринджер. Ти си млад меринджер. Меринджей, жаби, тук става страшно. О, най-доброто, Кръстев, те първа предстои. Колко? Чакай сега. Чакай, тебе не те интересува. Господин млад меринджер, 24 са определящи. Ако ти постигнеш, още ще видиш. Тъщата набра скорост и не знам дали вече някой може да я спре. Не е сигурно. Аз искам телевизор да ме вижда. Още по-хубаво да вижда. Аз не искам взе да ме млад меринджер. Добре, менеджер не те интересува. Кръстев, единството добро до тук е, че разбрахме какво означава меринджей. Аз не искам взе да ме млад меринджер. Добре, менеджер не те интересува. Репортерът телевизор се намеси, но това нагнети още повече обстановката. Янко казва, че дъщеря ви проституира. Кога? Край, заклад. Кога? Не, по-скоро ще го пребия с камъни. Не, дайте, моля ви се, не дайте. Пуснете, моля ви се, пуснете кермири. Абе, той не е твоето дете. Но кажи е твоето. Напред, ще чупя този телевизор. Това не мога да го укротят и в цирка. Ще чупя този телевизор. А кой е баща на детето? Кой е баща на детето? Успяха да натикат тъщата в двора, но не се гаси той, що не гаси. И оградата не е особено стабилна. И след като нито стабилното заграждение, нито мъжа и я спряха, Ромката започна да си развява коня. Да се отказва чуждо дете. Как се откажи, като той е мой вече? Правда ли? На това му се казва нагледно доказателство. Как се откажи, като той е мой вече? Правда ли? Докажи ти. Няма го оставя. В един момент картинката се влуши и Ромката реши да изключи телевизор. Всъщност, Малине, яко си телевизора отново да видим най-добрите моменти. Ко? Не. Вече телевизора ли ни къщи, бе? Виж какво ще ти кажа. С телевизора не мога да му тлашиш. Виж, с радиото му се жалби. Колко? Чакай сега. Чакай, тебе не те интересува. Господин млад меринджер, 24 са определящи. Ако ти постигнеш, още ще видиш. Кога? Този телевизор сега. Чупя този телевизор. Гаси веднага!